Хартиените учебни картони за кормуване остават в историята, заменят ги електронните. Как това ще подобри качеството на обучението и повиши интереса на курсистите? При нас в студиото е Красимир Георгиев, който е председател на Асоциацията за квалификация на автомобилистите в България. Здравейте! Здравейте, господин Георгиев! Добро утро на вашите зрители! Обяснете ни сега, как ще работят тези електронни документи, картони за обучение? Как е сега и как трябва да стане? Ами аз тук искам първо да уточня, че тези реформи, тази дигитализация и електронизация на учебния процес, както и на съответната документация, ще се отразят на две групи хора. Кои са те? Едната група е тази, която и до сега работи и в момента работи съвестно, спазва си разпоредбите, дава необходимото качество и не желае да поеме вина за съжаление на доста места лошото обучение. На тази група нищо няма да се отрази, напротив, тя ще бъде улеснена и ще бъде предразположена към даване на още по-добро качество в обучението и изпитите. Но има една голяма група хора, която години наред беше поощрявана, години наред беше дундуркана, години наред се обвърза с изключително много, така бих казал, регионални отдели и служители на автомобилна администрация. Тази група хора ще бъде доста засегната, защото ще бъде край на мушторите, които са правени до момента. Ще трябва да дават качество. Ще трябва да работят както трябва. И ако утре все пак някой ги обвинява, ще има история на тяхната работа. Кажете, какво се променя сега, ставайки тези картони, стават електронни? Каква е реално промяната за курсистите, за вас, инструкторите? Промяната е доста голяма и за инструктори, и за курсисти, в смисъл това, което се отразяваше в хартиените учебни картони до сега, почти в 90% не отговаряше на истината. Сега и курсиста, и... Това за изкараните часове имате предвид? Абсолютно. Като времетраене към упражнения, които се отработват, спазване на учебните програми, учебни документации и така нататък. Не е тайна, че цифра масово млади шофьори, които са завършили, те не знаеха как, те не бяха стъпвали по време на курса извън рамките на населеното място. Те не бяха развивали по-висока скорост от 20 км в час. Не бяха включвали трета предавка, само първа, втора. За съжаление, изпита се прави по същия начин. И сега това нещо ще бъде невъзможно. Как ще се следи тогава? Ами, например, по електронен път, на съответния таблет, инструктора ще отбелязва началото на часа и упражнението, което ще се отработва. Курсиста ще потвърждава, че е на лице и е готов да започне обучението в съответния час. Накрая на часа системата ще отразява дали е дадено действително необходимото време за обучение, дали е отработено заложеното упражнение, какви километри са изминати, каква скорост е развита. Дайте да го преиграем, господин Георгиев. Сядаме в колата, аз съм курсист, вие ще ме обучавате и какво? Държите таблета и казвате, днес с Вито ще правим какво? Какво правите с този таблет днес, и гаранцията? Примерно се залага час за обучение, Вито потвърждава, че е на лице. Аз ви залагам управление в извънградски условия, изкачване на наклон и спускане на наклон с последователни леви-десни завой. Времетраене? Времетраене, начало на часа. Системата казва старт и ние с вас тръгваме. Приключваме часа. Системата отбелязва дали е била 30 минути е бил часа или е 40, както трябва да бъде чисто време за каране. GPS-а отбелязва дали сме били с вас извън града и сме се учили как да се влиза в завоя, как да се излиза,
каква скорост сме достигнали максимална, каква е средната скорост за часа и колко километри сме изминали. Това означава ли, че няма как да бъде манипулирана тази система по някакъв начин, за да не бъде отчетено правилно, защото в тези хартиени картони разбираме от вас, че не всичко, което е било написано, е било вярно. Абсолютно сте права. За съжаление, това е нашата народопсихология, когато тръгваме да правим реформа или да правим някакви промени. Веднага се намират ни хора, както виждаме от годишните прегледи, които търсят някаква възможност да бъдат заобиколени новите изисквания. Сигурно ще има такива опити, но смятам, че те ще бъдат неуспешни. И за това искам да ви кажа, че самите инструкторите не са против това нещо, защото на тях не им е приятно да се хвърлят едни обвинения, които много често са несправедливи. Ето сега ще може да се знае дали обучението е виновно. Преглеждаме курса, преглеждаме изпита, виждаме, че всичко е окей. И казваме, не приемаме обвинение по отношение на обучението и изпитите. Търсете причината за ПТП-тата и убитите на пътя някъде другаде. Може би пътна инфраструктура, може би слаб контрол, може би устарял автомобилен парк и така нататък. Сега е най-лесно да се хвърля обвинение върху подготовката на новите водачи. Да, трябва да се съгласим и трябва да бъдем така коректни пред вашата аудитория, че много често наистина има основания за това нещо. Ето сега ще бъде премахната възможността за тези основания. От кога ще бъде премахната тази възможност? Кога се очаква този електронен картон да влезе в сила? Има 3 месеца отлагателен период. Вчера промените в наредба 37 и 38, които касаят обучението и изпитите, са публикувани в Държавен вестник. От вчера тече този 3-месечен период. Искам да ви кажа една малка така история. То бяха отлагания, това трябваше много давно да се въведе. То бяха отлагания за 2 години, после за 1 година. Сега има една група, които не могат да се примирят. Не могат да се примирят, че ще трябва да работят качествено. Коя е тази група? За кого визирате? Значи има една група от инструктори, които не искат да се примирят с това, че ще трябва да работят. Една голяма част от тях дори да искат не могат. Просто това са им възможностите. Ще трябва да изпълняват пълния брой часове, които са необходими на курсистите. Да, точно така и че ще трябва да отработват упражненията, което ще гарантира едно добро и качествено обучение и умение. Тук се питаме, господин Георгиев, къде беше досега контрол и ако пробойната е била точно в този процес, защо не беше ускорен процесът по дигитализацията? Ето, новият министър на транспорта каза, че всъщност няма да направи и стъпка назад от този процес. Ами защото много късно дойде този министър на транспорта. Това е моят отговор. И аз тук искам пред вашата голяма аудитория да кажа, че за първи път в Министерство на транспорта е на лице един доста сериозен екип. Говорим е министър, заместник министър, изпълнителен директор на автомобилна администрация, които смятам, че няма да се подадат на заплахи, на изнудвания, на извивания на ръце, защото пък тук искам също да съобща, че ако те се опитат наистина да правят някакви протести, ние ще им отговорим с контрапротест. Само, че в този протест ще призовем всички пострадали от лошото обучение, всички пострадали от събитията на пътя, майки, други НПО-та, които имат отношение и които са пострадали, да се присъединят към нашия протест. Финално кажете, не ще трябва ли да си платите нещо за тази нова услуга, да си купите таблети или финансово няма да затрудни инструкторите така да приключим? Това е другото, което искам да кажа. Финансово това ще струва на автошколите 0 лева. Искам отново да разясня на нашата общественост, че трябва да прави разлика между автоинструктор и автошкола. Автошколата е която организира и провежда обучението, както и тя е носител на разрешителното за обучение. Автоинструктор е един изпълнител и какви промени се правят, него не може да го интересува. Той се изпълнява това, за което му се плаща и случая приключва. За съжаление, така дълги години, за да има мир, тези автоинструктори бяха допуснати, бяха даже отъждествени с браншови организации, а те нямат нищо общо с тази работа. И аз тук също ще задам един въпрос, когато излизат да протестират. Нека да си така размахат данъчната декларация, да видят гражданите колко данъци са платили на държавата и тогава да си търсят тези права.
Добре, господин Георгиев, ще следим как всъщност... Ако ми позволите само... Финално, моля ви. Да. Всеки един водач на камион му се следи маршрута, по който извършва дейността, за която получава заплатата. И аз не съм чул нито един водач да се оплаква. Само... Или да си скъсява маршрут. Да, или да си скъсява маршрутите, или да казва, камионът ми е изхарчил 200 литра нафта, а той е минал 100 км. Значи няма такъв водач. И той не се оплаква, че е проследяван. Видите ли, само едни хора казват, нарушават ни се правата. Не, не им се нарушават правата, защото когато това нещо е уредено с закон, не се нарушава Конституцията. Благодарим ви за този разговор. Ще проследим и как евентуално тези промени ще се отразят, ще имат ли ефект.